последните години Бургас има проблем с популацията на горите. За някои са романтични, за други са досадни. Общината беше предприела мерки, като беше направила така наречените подземни казани, именно за изместването на популацията на тези жълтокраки чайки. Уви, това не се получи и съответно в момента общински съветник има предложение за 35 000 лева, което да проучи гларусите и да може да измести техния происход на някъде другаде. Те освен, че вече нападат хората както преди, нападат гълъби и дори и малки котки. Какво мислят бургазли за тези гларуси? Вижте в нашата анкета. Ами, на мен не. На другите хора, ако им пречат, на мен не ми пречат. Много не мога да спа. Много. Много. Пречат. О, не. Не. Да. Не. Нямам против гларусите, честно казано. Нападали ли са ви? Не. Нападали само един-два пъти. Гладнички горките, какво да правят? Хапваем се. Да ме нападнат? Не. Лично ми откраднаха цяло пликче хартиено беше с ядки. Не са ме нападали. Много пъти са ми взимали храната. Баросите.